Никога не съм целувала някого без да го познавам. Здравейте! Днес ще играем на Никога не съм. Обикновено в тази игра всеки пие, когато е правил нещо. В случая обаче ние ще записваме точки. И този, който събере по-малко точки, този, който е правил по-малко неща, губи. Следователно, накрая вместо да се напие, както би трябвало, ще направи 10 подскока. И 10 лица въпора, и 10 корени пресен. Навън, на студа, под дъжда. Да. Така че смятам да започваме. Ще казвам въпроси от типа на никога не съм яла стриджи. Който е ял стриджи, получава една точка. Ако съм, дигам ръка. Ако си, дигаш ръка. Да. И аз отбелязвам точките. Никога не съм се напишквала от смях. Наистина ли? Не съм. Ако си го правиш, никога не съм. Обидявам. Секс, чува. Еми, никога не съм. Добре, върпаща. Аз съм се напишкала от смях. Наистина ли се напишкала от смях? Не. Почваш скучен живот, Киргана. Никога не съм се излагала публично. Излагала се. И как? Никога не съм се излагала. О, кога е, когато... Паднах пред колелото с... И това не е толкова излагане. Мамо, забравих се текста, когато трябваше да рецитирам стихотворение пред публика. Това е нещо, за което сещам. Не знам дали съществува човек, който да не се е излагал. Блъснах се в магазина на витрината и паднах по тъпа. Защото си мислиш, че няма врата, тя просто не се беше отворила, понеже някой току-що беше почистил. Чакай да продължа. Добре, не се сещам в момента. Но списъкът ми е много дълъг. Добре. Никога не съм лъгала родителите си. Да питам ли за какво си ги лъгала? А, за дребни неща. Със сигурност, не за нещо сериозно. Ай, за какво съм лъгала? Не помня, само знам, че съм лъгала. Ще се ходила на училище, пък се разхождала в мола, да речем, когато се спомня. Никога не съм се губила в чужда страна. Не си... Бяхме заедно да се пила с мен в Италия и да се ме търсила по пистите. Аз изгубих... Аз, между другото, също се бях загубил в Италия преди няколко години в Венеция. Аз се изгубих много тежко. И драматично. Къде съм загубила другите? Със сигурно съм загубила. В Испания съм загубила на аквапарк. И в България, но в България, не в друга страна, в Испания съм се губила. И в Италия. И в Полша май съм се губила. Не знам. Никога не съм казвала обичам те на някого без да го мисля. Не съм. Не знам, някой приятел, примерно ми, приятел, не толкова близък приятел ми е казвал, че ми обича, аз съм бъл, като е, и аз. Е, да, но то е... За да отвърнам от... Еми, не съм го мислила, ама не съм... Примерно го като... Не. Завърста добре на въпрем. Съжалявам, приятели, които току-що разбрахте, че не го обичам. Никога не съм се съмнявала в сексуалната ми ориентация. Окей. Аз не съм. Аз съм го подлагала на въпрос. Ти се обърка на този. Не. Добре. Точка за мен. Бинго! Никога не съм плувала гола. Като малка. За теб. Хиляди пъти. Аз. Като русал. Аз много искам сега да плувам гола, но... Докато не мога да си не съм откъщи. Като падне блокалата, отиваме. Никога не съм пушила трева. Май... Неуспешно, но все пак пробвам. Да, моето беше неуспешно, добре. Ние просто не можем да пушим, защото съм непушач. Това е. Мамо. Никога не съм целувала някого без да го познавам. Ще имам голямото правене на лицевопор. Заедно. What? Слушай, защо се очудвам? Аз бях на 20.
Не знам, че на колко си прав, защото... Аз не съм казвала на колко съм била. Никога не съм имала преследвач. Ауу! Това вече... Моята история е много забавна. Всъщност никак не е забавна и не мога да разкажа, понеже ме е страх. Но си имам история. Я си имам история, да. Наистина е много стара историята, но така един мъж много сериозно, голям мъж на възраст, ме преследваше, искаше да ме снима, да ме прави снимка, обаче много настойчиво и първото беше много страшно. Това е, което се спомням. Моето си го спомням с големи подробности, но беше по-скоро. Скоро. Да. Никога не съм се влюбвала в приятел. Ясна съм. Никога не съм си чупила кост. Айдо. Моето... Моето е спукване. Аз ги правя тези работи. С мотора. А, да, нямаш. Окей. Никога не съм имала паранормално преживяване. Разкажи. Аз, чакай, въпрос. Мисля, че не съм. Тоест, имам чувството, че колкото и неща да ми се случвали, всичко е било плод на въображението ми и всъщност не се случвали до мен. Никога не съм прекарвала неща под открито небе. На плажа под открито небе, като за Джоя, може да броя ли съм? Ми, не. Да, може би се броя, но... Добре, не. С повод и повечето хора го правят. Не съм от... Имала съм палатка на себе си, значи не... не. Аз съм. Бях с Герито и бяхме на плажа. Беше супер странна история. Бяхме малко между другото и вчерахме и бяхме на шезлонг цялата вечер. Ти май не знаеш това. Ами те не са ли пребрана сутринта, когато пътувахме за Рилските езера? Не знам дали беше същата вечер. Не, тогава бях излязла с приятели и се пребрахме сутринта. Пак съм била под открито небе, но не спах. Онзи път спах на шезлонг на плаж. А защо реша да не се пребрах? Както и да е. Добре, това след малко. И последният въпрос е, никога не съм заговаряла момчето, което харесвам първо. Не съм. И аз май не съм. Мой първо, че ме срам, второ, че под достоинството ми. Да, и аз така. Ама... Този ред на мисли. Не, да, срамувам се определено. Страхувам се и не искам да правя първата стъпка. Така, точно. Ами... Не казвам, че е правилно, но то е до характер. Мисля, че загубенякости от моя дясно. С една точка те вводя. Правила си повече неща? Правила съм повече неща от теб. За твоя изненада. Ама не си се чупила кост. Само да кажа, не нося еднакви дрехи всеки ден. И в миналото ми видео, в по-миналото ми видео съм облечена така. Просто нямам много дрехи в момента и това е нещо, което много обичам да нося. Отдолу съм поношница, разбира се. Така че просто се оправдавам в носенето на еднакви дрехи. Скок! Добре, мисля, че това беше най-глупавото загубване, което можех да измисля. Това беше видеото от нас. Надявам се, че ви е било забавно. Да, може да се абонирате за канала ми, ако видеото ви е харесало и ако искате да гледате още видео, може да харесате видеото и ще се видим в следващото ми видео. May all of your hard times